Хало, батко Хасанчо се завърна. Малко по Америка ходих и сега се върнах с куп предколедни подаръци. Я да видя сега какво съм взел от тази Америка. Така. Един оригинален парфюм. Това вече празен, ама... Да има. После... малко плодове, малко зеленчуци, банани. Тука малко, това за мен само. Тост пак кое. И... най-хубавото нещо. Самобръсначка. Електрическа. Philips One Blade. Фаце. А той беше лице плюс боди. Лице плюс тяло. Модерна работа. Пък и доколкото разбрах, ще тяло да има някаква голяма награда. По този мой влог ще има долу линк в описанието, в което ще мога да се запишете за някакъв CSGO матч. За някакво тако с One Blade. И Switcher. Като всеки има желание, може да се запише до 3 декември. Като CS матча е на 12-12 май тази година беше майда. Като ще могло да се гледа на живо във Facebook страницата на Philips България и щял да участва някакъв Shadow Hex, Didody, Краси, Jackpot, Батко Готио. А сега какво да правим? Да палим тира и да почваме. Какво правиш, бе, монстър? Сега ще поставим. Халекс, ха, здравей. Аз съм тук, Алек, защото съм Стрем Аркей и ми трябва място за него. Отиди в другата му стая. Хо, боже мой! Хо, излез от мен, бе, батко! Ето така, хора, чакай, бе! Чакай! Не, не го прегърни. Ето така, хора, днес има едно предизвикателство да се обръсна и батко Хасанчо да се замине, докато караме тирч. Така че, стой първо се нагвацам се и той. Не, всъщност, нека вземем първо доставка. Абе, Хасан, какво стана с Захра? Па Захра остана в Америка да са хамеризира. Чака малко, откъде доставка взема? Кога съм, ай там има Трансмаркет, аре към Трансмаркет. На къде е Трансмаркет? На Халево. Тук има знак, премини. Преминаваме. Премини? Е, много сте процес. Монстра. Влизаме, майка си Райна. Подрипнаме. Окей, Хентър. За 12 000 евро имаме до другия край на Германия, у Северния полюс. А. Само това имаме, батко, тук. 5 часа път. Хайде до Северния полюс. Хайде до Северния полюс. Так е джоб. Да. Чакай. Сега, гледай батко Хасан, как взима хремаркето. Защо? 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 Напредна давам. Задна? Алекс, пасе ти го наръгнем на задна на тебе. Окей. Хаде батко, закачиме го, да ми е сладко. И сега момчета и момичета, на къде сме, аз не знам, към Северния полюс. Така, спираме първо, трябва да се намажа брадата с крем гел за охлаждане. Кома бута ръчната, ръчната, сприма. А, мамо. А, не, бе. Той се едно някой ми такова в ръката. Хасане, аре, йе. Хасане, бял вече, отиваме към Северния полюс. Сто малко, бат Хасан, трябва с ми. Хаде, момчета, палът е тира, дъм да ни нама към Северния полюс. Айде, пускам си, бе, Хасанче, сега. Така, ръчната, вътре и наляво. Наляво, десно, дека. Чага са, батко, трябва да сложа огледалото на тира. Стойте, аз ще караме на първа, че трябва да се обръсна. Или че предизвикателството се провалило. Така. Хади. Мале, ама то аз на нищо не прилича. Така. Стой са, тази слушалка така. Ох, нацапа се. Хопа. Хопа! Хопа, тук сме още направо да вдигнем втора. Къде Хасане, къде къде качи? Хасанчо, гледа кара в двете линии.
че не му е добре на Хасанчо. Дигаме на трета. Та ще... Ще му джабалазиш, бе. А, чакай, Хасане! Хасанчо го е гадел, ме го разсейвай! Хасанчо си бръсне четината. Монстър е! Тръгваме ли, бе? 4%. Хасане, тръгваме ли, бе, брат? Тръгваме, батко! Хасане! Хасане, сега ще се босна. Хостана! Дигаме на четвърта! Никой не се съча! Да, няма да стане. Така, хостовете ме сега да се добръсне. Направо ли сме? Направо! Вдигаме на шеста! Ооо, батко Хасанчо катастрофира! О, мамо! Окей! Пит пауза! Ама... Какво стана? Батко Хасанчо катастрофира! Не стане, че ми убиеш, бе! Ааа, някого помогна на Хасан за късъл! Хасан, бе! Хасаня е! Някой помогне на батко Хасанчо, мога! Ето го! Хасанчо тръгва! Хасане! Хасане! Let's go! Yes! Yes! Так и yes! Да! Не, първай! Не. Хада е батко Хасанчо излезе успешно. Излезе. Истина. Хасанчо най-добрия. Така, върнам вътре. Ач, не! Еч! Ечеш купек! Хайде сега, моля ви се, пазете батко Хасанчо, че и така кара много добре. Чакай, Хасанчо! Ще така. Да навигирам със скоростта да караш как си трябва. На. Стой малко, батко Хасанчо, трябва да свали слушалката за малко. На червено спри, спирай на червено, Хасан. На червено Хасанчо... се спира. Ще има главички. На червено се спира, Хасан. На червено се спира, Хасан. Ами, Алекс, и те карат бавно, затова карам и аз бавно. Ми, ти си мой талент, не знам какво прави. Де талент? Не, в лява талент съм. Не съм мръдал там. Аз го гледам. Освен ако не е бъгнал. Хасан, я почти купил. Хасан за малко ще да ме убие. Хасан се бръсна, на го занимавайте! Тук ако се бръсне, прочети. Опитай се да прочетиш, докато се бръснеш. Питка, колек, какво беше? Видя ли го това? Така, тука сме на лава, батко Хасанчо каза. Монстър, какво правиш? Търсеш си ми гача. Хасан е! Трябва да виеш. Хасан завива! Хасан е! Хасан най-добрият шофьор! Видях! Ремаркето ми щеше да ми направи кейл. Ха-ха! Излизаме от Дортмунд! Накрая! Пега Хасан дига 5-та, 6-та, 7-та! 300, 400! Хасан просто се обръсна. Защото... Така! Знаеш. Хасан близо до мантинелата. Така, направете път на батко Хасан да кара в средата. Батко Хасан ще кара в средата, докато не се обръсне. Ще те падна, защото има тирва отзад. Да, два тира. Батко Хасан ще минава бърза лента, защото близо с 300 от вас. Аз ще влезвам от дясната лента, за да не е преча на другите. Влезе в горната лента. Влезе в Васил или зад Хасанчо, за да не пречиш. Защото така ще пречиш. Батко Хасан вижда някакъв зад него, се опитва да изпревара. Батко Хасанчо предприема маневра в дясно, за да го изпреварат, защото кара с Симсе. Удариш мантинелата. О, батко Хасанчо не гледа мантинелата. Как се свитка в тази игра, подявате? Аш. Аз пе се спира чисто. Ка батко Хасанчо почти приключи своето брастарско приключение. Ласа е брек, чека! Сега жули тирове! Таха батко Хасанчо не знае вече какво му остава.
О, брат, пуха сам, че го боли. А, как си такъв, бе? Асане! Абе, монстре! И това удари! Хасан, тук надясно! Направи път на Хасан! Набей спирачка! Хасан, залива надясно! Хасан! Алекс, ти къде си? Назад, останах, защото трябва да спръст от ме брицетна. Хасан се качва на бързата магистрала Хемус. И... Ама Рица, бе, къв Хемус? Я копаш тука. Радар! Радар, значи 300 трябва да дигнем, пише отстрани, 300. Ако не дигнеш 300, ще да губа. Окей. Ха така. Ама и тоя! Аре, оставам ти лентата в средата. На къде тръгнах? Алекс, Алекс, на място. Хасанчев? Не знам до къде стигнал. Ами, не виждах лентата заради монстъра. Ами, да, Маня, ще си блъска с мене. Аз не те виждах къде си. Да, естествено. Хасанчо, ще се удари с Хасанчо. Не хим искам да не се блъскам хим. Хасане, удари мантинелата. Защо точно си реших да увеличавам скоростта? Хасане, Хасане, нека дърни. Хасан, оплашен! Аз се блъснах в рандом заради вас. Аз се блъснах във Васил. Хасан, оплашен! Ко стана с Хасан? Ще трябва да го измъкваме, Хасан. Лъд камиона на стик стрик. А, не ти ще измъкваме. Хасан ще излъзва. А, той сам се измъква. Така. Така, така, така. Хасан май готов, трябва отбим. Трябва отбим да видим Хасан какво направо. Отбита! Отбита, ба! Отбиваме. Вдясно! Хаварината лента! А така нека дърни шофьор има! Хасан побъсня от вас! Вау! Хора! Батко Хасан, че се обръсна! И ето ви снимка сега с хубаво качество. Да видите преди и след. Айде, момчета, сега палете, защото сме минали колко? Имаме ли 100 км, които сме минали? Не. Така, сега ще палим директно с 300. Батко Хасанчо се справи с предизвикателството. Ако желаете, играете Евро Трък Симулатор, може да направите също предизвикателство, да качите снимка в Instagram на стори, да ме тагнете, за да видим вашите резултати. А този пич отстрани така се телепортира, че направо ми е лошо. То пич, какво прави, бе? Абе, с кой бутон се спират чистачките? П. Накъде сме, Васе? А, добре, напред, напред, напред. Ама напред. Да. В Германия и тяхните безкрайни магистрали. Огледала, само да припомня, че имате огледала. Между другото, аз нямам гориво, така че при първа възможност трябва да убием. Аз ще вляза в другата лента, за да не бе в брейкчек. А, Алекс, тука лентата ми свършва, Алекс! Да, видях, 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 спокойно, спокойно. Вече бях през тъпно. Аз сега да отива в мантинелата, така си спокойно. Изпреварам те отясно. Монстър, изпреварам и те подясно. Или поне ще се опитам. Това е малко аварийната лента. Нищо. Не, не. А, бе, изграждана, да те вижте, ева са мен, ева са мен. Ева там си, вдясно, вдясно. Да, елате. Намалявам. Айде да заредим. Че скоро може да няма и не че... Какво каза, Алекс? Кога намаляме? Да, знам колко. Да нима и стресиете! Кой аз съм за тебе? Така... Тук има демидж! Къде се пъсваш, ако мислиш, че минаш през хората? Си стресах в толст. Колко демидж сега? Моя демидж е... Демидж на стоката ми е 2%. Тука се... Така. Зареждаме. Кво стана, бе? Включих си радиото без дискъм. А, така. Айде, зареждаме. Колко литра трябва да заредя, бе? Я. Това ще го напълна колко се може повече. Още малко ще го заредим. Ето така. 270 литра. Стигам от толкова. Да, стара ще сложа 503. Майко. Чакай, чакай, камерата ми!
Нещо ще стана. Монстър е, ние тук сме наляво. Да, монстър е. Не се притеснявай, мога да нарушиш винаги правилата. То можеш, ама завивай, айде. Фокс, аз минавам. Окей, минавайте. Стойте, чиш. Така. Караш две ленти. Мога да карам и в три, ако искам. Аре бе, монстър е, карай бе! Брат, набрал съм, със тока съм. Айде. Не сега, Фокс, спря. Така да се фиксна сам. Не, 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 брат! Вместо фикс написах Фокс. Чай, че си изтървах огледалото преди. Ари, карай де! Има човек зад мене. Ме, те също карат много бавно. Мисля, че е най-логично, Васил. Шумахер! Виж Фокса и ми кажи. Чакай, аз не съм те докосвал. Взими се, поправим. Добре. Аре! Какво? Между другото, тия километри за колко време ще ги минем? За много, колко са километрите? Аз не ги виждам. 400. Окей, аз влизам обратно тук. Мостре, чао. Какво викаш? Монстър? Монстър е? Мисля, че не ни дава да го изпреварваме. Васе, не се опитвай. Казах ти. Скил! Какъв скил? Не иска да те блъсна, иначе щеше да си мъртв. Оставаш и да ме блъсеш, тя ме сляза от тира и да те щупя, брат. Масе! Масе! Какво бе? Държа си лентата, спокойно. Добре. Не ми се струва, че можеш да държиш. Ако така си караш аудито, няма да го имаш дълго. Тос пък. Не ме сега да го и да ги изправяте едното. Брат, не, монстър е, спри да се клатиш. Що? Ще го как се мандръса, като смяе. Да. Има някакъв рандом зад нас, да знаете. Да, монстър ще му удариш. О, тюнер ми донесе майка ми. Ай, жива и стара. Какво? Ще гъча дюнер докато ям. Айде. Ще гъча дюнер докато яде. Да разложа нещо върху W-то да дава газ. Сега ще има повече блъсканица. Значи Хасан се бръсна, ти ще ядеш дюнер. Така да го разопаковаме. Ле. Поне голям ли е? XXL. Стой, че ще се опитвам да го разопаковам. Василе! Айде. Намали! Чува си за дюнера, стой. Не карайте с половин ръка или с един пръст, хора. Вас си мисля, че се ядоса. Поставете количката да си мине. Как се узнахме да спрям. Ела да отиваме в аварийната. Какво ме? Какво прави? Какво от дюнера? То пич се оплаши. Бремен, аз съм точно до Бремен, просто ви изчакам в аварийната, айде. Не мога да изчакам в аварийната, защото не знам дори къде си тръгна. Аз също. На изток от Бремен. Телепортни се. На изток. Няма се телепорти. Чакай, май видях, аз видях къде. Искате ли брат, ми да следва? Той има една. Защо така сте се наредили, пак ще се ударите. Ай, цел тайм. Ядам Фокс. Ам старе! Да, за това минах най-отзад за всеки случай. Айде, пак се сблъскаха двамата. Нямаме. Що е, че не мога да държа направо, защото не гледам монитора. Той нашия монитора не гледа, не стига, че не държи. Искам лентата с периферното си зрение и горе-долу държа. Аз също. Отсрещу има нещо, някакъв ремонт. А, не, това са хора. Извинявай ме за някакво това са хора. Напред. Брат, малко ме е сложно да гледам назад и да карам напред. Монстър, на теб по принцип ти е сложно да живееш. Мисля, че тук само колите могат да карат по-бързо от камионите. Алекс, мръдни се да си видя мапа, бе. Притеснявам се. Така, не на следващото, на по-следващото сме на дясно кръстовище. Имайте го предвид. Той да си забеля дюнера. Не, опасно. Не! Монстър е! Дюнер!
Удари се сега трябва да изчакате. Монстра ме преобърна. Фокус, така, обяснявам ти едно нещо. Трябва да откапа от Джунера. Аха, оставаш капания Джунер! Трябва да погледа настрани. И не мога да завивам, докато гледам настрани. Затова карай зад Васил, не зад мен. Джунер, че ще хапна. Не го прави, не го прави с мене. Значи на монстра трябва да намерим партньор, някоя дюнерджиница. Монстре. Аре, съжалявам, просто внимавай. Пак откапвам дюнера, ще ви предупреждавам. Изпреварих един на червено. Тук сме надясно, да знаете, момци. Точно от талента. Как стана спрето това, бе, брат? Спрето да вече, че няма да стигна никой. Що това беше, нарочно ме засече. Как? Брат, бях на километра пред... Монстъра направи троен аксил във въздуха, брат. Човек, има още 100 км, давайте. Тука сме право надясно. Към... Росток. Към Росток. Айде. 100 км не мога да повярвам. Браво, Алекс, аз и ти оцеляхме. Не мога да повярвам, ние сме герои. Алекс! Да. Чукна ме. Не съм. Така, тук сме май на възела вече, да. А, Масей! Чакай, цъках си клавиатурата. Опа, двигателя. Не ми се показва мапа. Не трони и кара така. Тук сме вдясно, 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 намали. Как пак те подпира? Заслужава да го изшиваш. Аз ли? Не той тебе. Защо? Защото си толкова некъв дърен, а се опитваш. Е, тука вече е с една лента. Алекс, не се опитвай. Защо? Така. Е, тук има вече две ленти. Изядах дюнера и не ми стигна. Казах ти, намери си партньор, който да ти е дюнерджиниц и готов. За всеки клип един дюнер, аз съм съгласен да го правя. Ти ще станеш 300 тона. Алекс надясно, Алекс надясно. А чакай, вие в Травен Мунда ли трябва да влезете? Не, в следващото седне го. О, Киел? А не, Росток. Да, Росток. Аз си ка... Окей, okay, няма, трябва да се бра назад. Много ме е тъжно Росток, колко малък е направен в играта. Да, и Берлин е толкова малък също. Айде, 1 км, виждам си финалната дестинация. 0 и двигателя изгасна. А София, ако има, сигурно е 2 къщи. Алекс, Алекс, Алекс! Нали знаеш, че това е по-голяма от Росток? Що сме? Тука? Квадратно километра. Ама в играта говоря. Ще ядеш бой. Аз ти казвам, че ако не сте може в София, по принцип... Не, там е, тук е вляво. Добре, също, чакай, да. Нищо по него направих. Така, айде. Вътре сме, приключваме. Съжалявам, не мога да го оправям това. Я да видим дали ще бъдем на печалба, защото последните пъти бяхме на огромна загуба. О, вау, ние сме на печалба! Не мога да повярвам, с 8000 долара. Ами хората, тук ще приключвам днешния епизод. Надявам се да ви е бил интересен и да ви е харесал. Ако е така, искате още на Евротрък, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк за играта на Philips ще може да открите долу в описанието, да не забравите да я погледнете и благодаря ви, че бяхте с мен. Бабай!